Nedir Mufta? Eydi sudu. Bak şıkar, bakıyor güce. Zmiç vas mongu. Защо говоря само за любов? Защото тя е в основата на цялото християнство движение. Тя е в основата на християнство. Любовта. Вяра, надежда, любов, казва Бог. Това ще остане. Било дарби, пророчество и ти ще опада. Но, като ли на звезда каза, ще намери любов, ще намери вяра, ще намери надежда. Това иска Бог да ви сърцата. Малките неща ще не изградят като служители на Христа Исуса. Вярата, надежда, любовта. А всичко друго, то ще дори. Ако това не крепи в живота ни, наистина Бог вижда, че ли се съда, че са готови, готови, наистина, наистина, да изградим един духовен живот, свят живот. Когато сме на работа ми сега, трябва да бъдем наистина. Значи, променени от живота на Христа Исуса. Когато отидем да правим неща, да ги правим чрез Бог, пак не се справя да казвам. Отивам и бършим така, да ти казвам, Господи, така като че свърз, така от хляб, ще смърт сърце. Няма да спада да го повтаря това нещо. Когато бършим майсто, Господи, избърши така, моите очи да виждат Твоите чудесни дела. Когато ми те, Господи, измити греха от мене. Когато ми ученията, Господи, измити тази ученията да е чиста, както ти искаш да бъде чиста. Всяко едно действие, което правим, да бъде чрез Святия Дух. И това всичко, което го правим, и го правим с разбиране. Бог ще вижда мотивът ни. И това ще го прави. Виж, Бог обича грешка, мрази греха. Няма смисъл да говоря това. Челото от греха не отиде от Бога, но любовта не приближава. Но трябва да търсим любовта на Бога и да се отделим от греха. Защото компромис се ражда тук в помест и пада в ямата. Затова, нека да имаме страхопочитание към Бог, да се стремим към святост, да очистим сърцата си, да увидим основата Исус Христос. И след това е бакачка, да растеш покаяние от мъртви тела. Мисля, мъртви тела, това е старен начин на живота. И трябва да позволим старен начин от вече да живее в нас. Но Христос да живее в нас, чрез Неговата агапе любов да живее и да я проявяваме чрез нас. Бог те обича. Само на думи, не само така, а в дело. Ако правиш в дело, Бог ще го задвижи. И казах, по делата ще ги познаете. Ако искате хората да не познаят по делата, значи започен да им градиш, растеш, святост, познание и напред. На така стратегия. Това е истината. Тази вечер чухте истината. Всички чухме истината. И Бог ме храни духовно. Сега не аз говоря, но Бог говори. Думите излизат от Святия Дух. Думите даже не съм ги мислил, но знам, че Бог гради. И Той изгражда мене, всички нас. Нуждаем се от Неговата агапе любов. Неговата агапе любов, която наистина ще очиства сърцата ни и живота ни. Бог ви обича. И освен Бог, тази, която изгражда сърцата ви. Благославям ви. Наистина, с небесните благословения, които са описани в Закона 28 глава от 1 до 14, не вледа в живота ни, но вас вземи тия благословения да забравим за Бог. Не забравим за Бог. Ще понякога хората, знаеш какво правят? Взимат си дъра и забравят Бог. Взимат си съединението и забравят за Бог. Събития, неща, преминаваме и към Господи, кога Бой накрая взимам лека по лека благодарност, но сега казвам. Колкото мога Божи по-често да взима, толкова Божи е благоприятно за нас. Ако някой не е готов тази вечер да не взима послужение, ако не е свободен да не взима, да не го взима за осъждение, предупреждение казвам. Бог ми казва, кажи истината, да бъдат свободни. Кога ли дори момента, това ще пуши взима. Защото... Говоря смисъл, ако на някой момента имаш нещо, пусти му, за да му я вземеш Господна. Що ме се чути? Ама трябва да и да дам. Не, сърцето му простите. Сърцето, сега не е нужно до това. Въпросът е да го направи с вяра. За да му е свободна да си. Как се взима Господна? Взима се ден по-рано. Се взима пост. И молитва.
А другия ден се очиства. Бог ти очиства. И взимаш Господа. Авраам! Много неща не показва. Старец Завет, Новия Завет. Но кръвта на Исуса Христа е тази, която се пролива за нас. Той е закона прега, кога ги събра на Господната. Седна. Сега ще говорим за минуса на какая. Да, защо казвам? Исус им показва смирението. Измина всички така. Значи слуга да бъде. Да се смири. И след това, нали, разчупим да. И казва, ето това е плътта, това е кръвта. Вземете за мое възпоминание. Че винаги сега го бъде за мое спомене. Добре, нещо няма да пръща, що не го правим за кръвта. Аз ще обясня нещо. Не е задължено да правим за кръвта. Защо? Защото по този начин аз съм го правил. Аз съм бил в такива служения в Лозенец, пред брата караванта, преминавал съм. И да, те си го правят така. Но не е задължено, че всеки да го прави. Може, примерно, да си го направим един път, нали, като за смирение. Но не е задължено да се направи като практика. Ага. Може да направим като за смирение, не е съм за благодат. Не е се нали. Следващия път, ако ще е Господ казвам, може да го направи. Но трябва всеки да е подготвен. Се вземат лиянчета, ще го направи. Да. Аз ще измия краката ви, защото казва Словото Божие. За да може да бъде според стандарти Словото Божие. Ще ви измия краката. Мъже и жена, деца всички ще я покажа. И така аз приемам всички ми приемам помазание благода. И какво прави брат караванта? Ще кажа тогава напреди. Излизаха вънка, мъже с мъже си мият краката, и жени с жени си мият краката. Но аз ще направя така, ще измина всички краката, както ще се направи. Защото това е истинската получение. Смирението на слугата. Вижте, Божието царство няма началници, има слуги. Слуги, които наистина служат на Бога, показват смирение. Да. Не привидно религиозно, не, не, не. Реално смирение. Бог знае всяко на сърце, кой как стои пред Бога. И казвам, Бог ви обича. Любовта на Бог е тая, която изгаря сърцата. Имам слово към тебе, имам слово към тебе. Бог има план за твоя живот. И Бог ми каза тази вечер да ти каже, обърни се към Него и Бог ще промени живота на 360 градуса. Ако е било в една посока, то се иска Бог да го напърне. Не знам да ще ме отправя пророческо слово спрямо Тебе. Защото дойде време на промяна, дойде време разделно, наистина, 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 дойде време. Защото не знам кога ще дойда. Може би след 10-15 дни, аз заминавам за България. За да ти го кажа, Бог знае защо. Бог знае сърцето, Бог знае мислите, ти познавам да си не дъщеря, не знае. Моята дъщеря. Значи ти си Божия дъщеря и Бог ти обича. Амин. И Бог обича всеки един. Всеки един. Малкия, големия. И Бог го каза, а ако не се обърнете към децата, не можете да влеете в Божието царство. Защо? Детето не помни грешките. Той ме не да проща. И така не трябва сме като децата. Братко и сестро, да не помни грешките. Нали така, брат? Каждан. Да не помним грешката на следващия, на другия, на другия. И по този начин радостта ще не е пълна. Филипляни 4:4 се казва, радвайте се, пак се радвайте. Когато спадат някои разни спитни, да, преминаваме при спитни. Показвам, радостта в Господа е нашата сила. Тя ни прави да бъдем наживеем в Господа. Или това, ако ти пиеш сладка вода, изговаря сладка вода. Ако ти пиш горчива вода, изговаряш горчива вода. Значи това, което се храниш, това и пиваш. Не ли така, брат? Ако ти се храниш със Словото Божие, с благоприятни неща, то ще е пълно с любов. Но ако ти се храниш с неща, които не искам даже да изговарям, но е това ще е пълно. Змии, гущи и така, така. Бог не иска. Бог иска от тази страна да се говори. С това казвам, всяка сутрин се благославяйте. Пуснете си я семеш. Сестра, Бог ти благослови сестра. Брат с брата да праща благословение. И тега, сутрин като видиш, че брат те поздравя и ти го поздравяш. И за на радост, че това брата не забравя, да не насърчава. И така, по този начин трябва да се насърчаваме, братко и сестро. Трябва да се насърчаваме във Христа Исуса. Да се поздравяваме. Апостолите, пророци, всички те го правяха. И защо да не го правя? Да се поздравяваме. Не се уморяваме. Мнозина се уморява. Идва една умора. Защо каза апостол Павел? Добре започвате в духа, ама я трябва да казва още в духа.
Да. Що ми ако святи Дух се отделе? Нямаме сила даже да се молим, нямаме сила даже да видим се от тази вече на църква. Ще на сега ще си хочеш. Да. Казвам ми правило. Сега ми пуще ми сега, защото съм всеки, кой беше тофи моне. Ali tu ste stirala si gledam, sada povodom kredo koje se sve se zvijep stirala, posle ću postaniš u piju, tam se nahrane. Najboljamo te zavzuda. Život u slovo među brate i sestri, glava i se. Zavzuda će gledam YouTube, спорете да се храните от YouTube, започнете да храните сами духовно. Молитвате постоянство. Иска според някои брати. Ма не си на това. Каквото да взима ти, каквото да взима ти. Не да я дава майко. И да взима ти. Какво има? Може да взима ти, но казвам, по-добрата храна да е домашна страна. Там се храним живото слово, дядето слово. Бог храни на момента. Отивам там готово. Той чука платил цена, казва го. Ами ти, кога ще платиш цена, почваш да раждаш слово, да раждаш молитви. Това е истинското слово. Да почваш самия ти да бъдеш човек, който ражда молитви. Ражда слово, ражда хваление. Святи Дух ви казва, еми ти, отживо ти ще потика. Така ще потече Святия Дух чрез вас, че като никога до сега. Да, да, така ще стане. Но, какво се иска? Жад и глад за Господа.